Здравейте отново, добро утро, добър ден или добър вечер за някой. 24-часова зона в мрежата ми. Мейди Радя, накратко. От Груп W, но не от филмите ви и не фирми, които нямат нищо общо с мен. Но ще коментираме еврофондовете. На база приказки, така ли си правите по принцип биво и папагал? Защото бяха ме спосали, мене специално. И за там, където съм бил по принцип в минало време, няма противозаконност и престъпление. Защото е по закон е правилно. Отговора като опит било доста неудобно. Как ги избирате по принцип? Че аз преказвам ли? И аз имам един принцип. Да не лъжите хората и си правите PR, маркетинг, реклама. И въпросът е, те ли си намерихте народни представители, общинари, да ви подкрепят по някакъв начин, защото то пък крайна сметка е политика. И аз бих казал, че малко сте измислени, като останалите, защото при мен аз не нося отговорности, но нося отговорност прямо изказването и по правилен начин го казахме. Защо? Защото изкуственият интелект мисли мозъчно, което е съвсем нормално за същото какво съм казал. Всичко добро. И приятен ден от мен или приятна вечер. Много се извинявам. Златното пръстче отдясно с химикалката и някой пише от ляво. Стоп!